Шепера. Ако трябва да бъдем верни на Моби Дик, това е някакъв кораб, на който се качвам, отивам в открито море и от време на време се прибирам. Накрая, разбира се, че става нещо. Кога по-добре, кога не толкова, както си го представя. Но просто процесът е изключително вдъхновение. За всеки човек по някакъв начин китът е нещо различно. Нещо, с което трябва човек да се пребори. Кит е символ. Кит е всичко, в което ние сме. И човека едновременно пътува вътре в неговата отрова и се стреми към неговата смърт. Моби Дик е вяра, че има нещо по-голямо от нас. Ти знаеш какво значи нищо вече да не зависи от теб? И това не е на живо всичко. Нищо не зависи от теб, разбираш ли? Просто ти не можеш да представиш какъв кошмар.